как да ми фанаш. Хващам всичко, давай. Това е Panasonic NDMD хилядарка на Full HD на DVD касета, 1 час за печатане. 7,2 волтова батерия, 2800 мАч. Доказването е сега, след това ще покажа движението как се снима в EtherApp. Самият дисплей е 3-инчов и оригинален и е на Venus Engine програмата. Така. След това има еквалайзерна обработка, която се включва. Мани не я включвай. Така. Ето тука. Браво. Самата светкавица е с оригиналнични прозорчета, които правят за разсекане на светлината, обработват самата светлина. Има полументорно копче, включени и изключени и 3 индикатора за зареждането на батерията. Така. ДК за самата батерия за зареждането може да работи и на ток и без батерия, пак на ток. След това на DVD менюто се включва на LCD Folder за самите два дисплея. Inside, но първи и втори дисплей за QXVL 1, QXVL 2. Тук менюто автомануал фокус автоматичен, ръчен 500 мегапиксела кръгнооптично и оригиналник седник, който предпазва от слънцето. И след това самата оптика е направена от сайска оптика към 43 мм запечатването. Самата оптика има приемо и свъргащо огледало, CCD, 3000 програмата, DVD касетата. След това се включва от тук ON-EF, OFF, заснемете го. ON-EF, OFF, надолу и нагоре. Така. Касетата се запечатва, тя е на 1 час. Обективът се премества от тук електронно на мануал програмата, която е и са много добри. XLR, пълен аудио автоматик, LR за микрофона. След това ще ви го разкажа на друг език. На италиански може? След това, да. След това видео XLR, LR, пълен аудио автоматик, популяризацията на сигнала чрез пултовете. Това е самият ремък. Това е самият ремък. Отваряме дисплея и обработваме вече. Това е самият дуплексник ремък. Не отдава, за да падне камерата долу на земята. И може да работим ето така да си я движиме. Нали, след това като сложим ремъка. Елате сега да видим на нагоре да ви покажа нещо. Някакви движения, които са пауза, ако Сега ще ви покажа движенията, които ще трябва да се движиме с камерата. Сега трябва да затворя самите предпазители, а сега наблюдавайте оригинал. Ево, кажи сега за нашите италиански приятели нещо на италиански. Сега ще на друг език, който е евентуално на италиански. Евентуално? Браво, да. На италиански. Слушам. Иначе в модите Windows XP Panasonic HM6 Unvideo. Lada processare de camere Panasonic. Camere Panasonic allegate 80 de multe băcână. Multe băcână de table de cabel. Diemu de display QXVL 1.2. Inside menu VCD и DVD. Авторски право станалото законодателство на Република България и камери Panasonic. Съобщаваме на всички, че много добре е направен самият образ. Това вече не е на италиански, бе. Да processare de camere Panasonic. Camere Panasonic е жегайце 80. Жегайце 80 de моята бакъна. Актуалното изложение, индикаторът повдига с мегахерците. Паузата. Елате да видите нещо. Ай, стига толкова.